Библията – моя гледна точка. Стани и свети. Братя и сестри, днес Божието Слово ни призовава с ясен глас. Стани свети, защото светлината ти дойде и славата на Господа изгря върху теб. Това не е поетична фраза. Това е повеля от самия Бог към Неговия народ. Това е призив за действие, за промяна, за нов живот. Светлината не е само метафора. Тя е реалност, която променя живота на всеки, който я приеме. Всяка сълза, всяко усилие, всичко, което сме преживели досега, ни подготвя за този момент на преобразяване. Да попитам, ти от Божия народ ли си? Ако мислиш, че си от Неговия народ, трябва да имаш действия за Бога, да промениш характера си и начина си на живот. Какво означава стани в духовен смисъл? Това е призив да се събудим от съмнение и духовна дрямка. Стани означава да спреш да живееш в бездействие, в страх и отчаяние. Може би си паднал, може би си обезкуражен, може би животът ти е смазал. Но Господ днес ти казва: време е да станеш. Стани от съмнението, стани от отчаянието, стани от болката, стани от греха. Не можеш да светиш, ако първо не станеш. Падението не е твоето предназначение. Твоето предназначение е да светиш. Свети, бъди отражение на Божията светлина. Светлината, за която говори Исаия, не е твоя собствена. Това е светлината на Христос в теб, която ти трябва да отразяваш чрез начина си на живот. Но как да бъдем светлина в мрака? Чрез нашите думи, дела, любов и сърце пълно с милост. Не бягай, не се крий, защото светлината не е създадена за да се крие под покривалото, а да осветява тъмнината. Когато Христос е в теб, Неговата светлина започва да променя всичко около теб. Дома ти, работата ти, приятелите ти. Защото светлината ти дойде. Не чакай по-добър момент. Светлината вече е дошла в лицето на Исус Христос. Той вече е платил цената. Вече е разбил оковите на греха. Вече е победил смъртта. Това е най-великата причина да станеш и да светиш. Защото Божията слава е върху теб. Когато Израел пътуваха през пустинята, облакът и огненият стълб бяха свидетелство на Божието присъствие. Днес Светият Дух е този, който свидетелства, че Бог е с нас и в нас. Там, където е славата на Господа, има чудеса, има изцеление, има свобода. Братя и сестри, светът е пълен с тъмнина, с безнадежност, с страх, с грях, но ние сме призовани да бъдем светлина. Днес Господ ти казва: стани от мястото, където си паднал, свети в семейството си, в града си, в нацията си, защото светлината ти дойде. Исус е тук и славата на Господа изгря върху тебе и никой не може да я угаси. Не забравяй, една свещ може да разпръсне тъмнината в цяла стая. Ако ние всички станем и светим, тъмнината в този свят няма шанс. Нека Божият мир, любов и благодат да бъдат винаги върху нас. Амин.